Когато става дума за дома, изборът на партньор е всичко. Да видим какво предлагат Магистрой. Ами всичко започва с опита. А тук той е цели 26 години в строителството. В основата на всичко това стои една простичка, но много важна мисия – сигурност за дома. И откъде започва сигурността? Разбира се, от покрива. Ето какви са техните решения. Предлагат всичко – от нови покриви, през ремонти и хидроизолация, да чак до улуци и тенекеджийство. А разликата? Тя е огромна. От рисковете на стария покрив до сигурността на новия. Разбира се, грижата за дома се разпростира и към външните пространства. Изработват дървени навеси, беседки и веранди изцяло по индивидуален проект и с качествени материали. Целта е ясна – да се създадат пространства за комфорт, които носят качество и уют. Добре, след покрива и градината, идва ред и на дома отвътре и отвън. Говорим за топлоизолация, ремонти по фасадата и, разбира се, пълни вътрешни преобразования. И тук екипите поемат всичко до последния детайл – шпакловка, боя, гипсокартон, настилки. И така, какво стои зад всичко това? Какво ги прави предпочитан избор? Всъщност, всичко се свежда до няколко ключови обещания – професионализъм, качество, срокове и дългосрочна гаранция. Така че накрая остава един въпрос – какво е нужно за един наистина сигурен дом? Ако това звучи като правилната посока, първата стъпка е лесна – безплатна консултация и оглед.